управленска програма за мандат 23-27 сме заложили 3 приоритета. Считам, че времето на много думи отдавна изтече и затова залагаме на конкретни и реални действия. Ще ви ги представя следващите няколко минути. Приоритет 1. Ускоряване на икономическото развитие чрез използване на местния потенциал и привличане на инвестиции за постигане на устойчив икономически растеж и заетост. Приоритет 2. Съхранение и развитие на човешкия капитал чрез осигуряване на равни възможности и социално включване, непрекъснато подобряване на качеството на живот и градската среда. Приоритет 3. Осигуряване на устойчиво, енергийно ефективно и опазващо природата развитие на общината. Приоритет 1 в управленската програма на мандат 2023-2027, целящо ускоряване на икономическото развитие на град Добрич, считаме за основен и определящ дългосрочното развитие на Добрич. Посочените мерки залагаме за осъществяване в срок до 2027 година. Изграждане на индустриален парк, включително и съпътстваща инфраструктура за привличане на индустрии с потенциал за растеж. Развитие на техническата инфраструктура на всички индустриални зони, в това число и подобряване на свързаността им с националната пътна инфраструктура. Изграждане на довеждаща до терените на индустриалните зони общинска инфраструктура, улично осветление, паркоместа, спирки на обществения транспорт, места за отдих. Изпълнението на тези мерки са заложени в проекта за изграждане на индустриален парк в Добрич. Той е планиран като модерен, многофункционален комплекс, който включва готова техническа и инженерна инфраструктура с осигурен достъп до електрическата, газовата и водопреносната и канализационна система, вътрешни транспортни артерии и тротуари, както и обществени зони. Индустриален парк Добрич предстои да бъде изграден изцяло за 3 години. Съобразено с интересите на бизнеса и гражданите, ще работим за поощряване на бизнес инициативата, като подкрепяме административно всяко полезно за града ни предложение. В този приоритет стоят и мерките за промотиране на туристическия потенциал на града ни, чрез организиране на събития, фестивали и мероприятия. Конкретните дейности, които сме заложили са: ще запазим и развием културния календар. Ще осигурим подкрепа на децата и младите хора в областта на културата. Ще използваме нови и вече познати градски пространства като арт-зони. Ще реализираме нова концепция на фестивала "Хлябът, който ни свързва", който да привлече туристи. Приоритет 2 в управленската програма на мандат 2023-2027 касае най-важният фактор за развитието на Добрич, а именно съхранение и развитие на човешкия капитал. Считаме, че целенасочената работа за осигуряване на равни възможности, непрекъснато подобряване на качеството на живот и градската среда е естествено продължение на поетите ангажименти от екипа през последните 8 години и предложените мерки и дейности надграждат постигнатото. Продължаваме с усъвършенстването на образователната инфраструктура. Конкретни дейности са: основен ремонт на детска градина 23 Звездица, детска градина 27 Славейче, детска градина 32 Зорница, основен ремонт на детска градина 17 1 юни, изграждане на нова сграда на детска градина 12 Щурче, основен ремонт на училище Стефан Караджа, основен ремонт на училище Любен Каравелов, изграждане на физкултурен салон на училище Хан Аспарух. Създаване на възможности и подпомагане на заетостта на уязвимите групи. За постигане на тези мерки планираме следните дейности: адаптиране на социалните услуги към новата нормативна уредба, усъвършенстване и разширяване обхвата на услугата приемна грижа, предоставяне на интегрирани услуги в подкрепа на деца и техните семейства в общностен център за деца и семейства, развитие на социалната услуга асистентска подкрепа, механизъм лична помощ, домашен социален патронаж и проект "Грижа в дома" в община град Добрич. Осигуряване на топла храна за най-уязвимите граждани на община град Добрич по проект "Топъл обяд" в община град Добрич. Разкриване на работно място в Център за услуги и информация на община град Добрич на принципа обслужване на едно гише, с цел предоставяне на информация и консултация на гражданите за възможностите и реда за ползване на услуги в домашна среда. Реформиране на Дома за стари хора в Добрич в съответствие с стандартите за качеството на резидентна грижа за възрастни хора. Осигуряване на издръжка на клубовете на пенсионера
на територията на община град Добрич и подкрепа на инициативи на хората в нетрудоспособна възраст. Предоставяне на качествено детско и училищно здравеопазване е дейност, по която работим активно и ще продължим да го правим чрез дейността на превентивно-информационен център, работата на здравните медиатори, надграждане и развитие на общинската кампания «Бъди здрав», модернизиране на материално-техническата база на детските ясли, осигуряване на устойчивост в здравословното хранене на децата в детските заведения и детска млечна кухня, организиране дейността на здравни кабинети в училища и детски градини. За мен е от изключителна важност подкрепата за дейността на доболничната помощ на общинските ДКЦ-1, ДКЦ-2 и Центъра за психично здраве и съвместни действия за подпомагане работата на многопрофилната болница за активно лечение. Ще продължим да поддържаме и развиваме Общинския фонд здраве, финансово да подпомагаме семейства и двойки с репродуктивни проблеми. В областта на масовия спорт сме планирали основен ремонт и изграждане на детски площадки, изграждане на спортно тренировъчно игрище с естествен терен за футбол и съблекални в парк Свети Георги. Основен ремонт и изграждане на достъпна архитектурна среда на спортен комплекс Добротица, жилищен комплекс Добротица. Привличане на целеви средства за обучение по безопасност на движението и превенция на рисковете за здравето и живота на децата и младежите чрез изграждане на специализирана площадка. За развитието на културния календар не е най-важното инфраструктурата, но видно от зала Добрич е определящо за качеството на предлаганата услуга. Затова планираме ремонт и обновяване на огледална зала Нели Бошкова и решаване на проблемите с базата на Български камерен оркестър. Едновременно с това ще създадем Общински фонд култура. Ще разширим гражданското участие в създаването и реализирането на Общинския културен календар. Приоритет 3, залагащ на осигуряване на устойчиво, енергийно ефективно и опазващо природата развитие на общината, е продължение и надграждане на дейностите от последните 8 години. Тук залагаме на завършване ремонта на централна пешеходна зона, започване и завършване ремонта на централен кооперативен пазар, ежегодно извършване на ремонти в уличната мрежа, тротуари и прилежащи пространства, благоустрояване на външно-квартални пространства, ежегодно планиране и включване в капиталовата програма на ремонт на междублокови пространства, довършване и изграждане на канализацията и подмяната на водопровода в квартал Рилци, активно включване на община Добрич по всички програми за енергийна ефективност, касаещи мерки за енергийна ефективност на обществени, частни и публични сгради, подмяна на уличното осветление с енергийно ефективно, ежегодно залесяване с подходящи за градски условия дървета и храст, поддръжка на съществуващата зелена система, закупуване на нови електробуси, анализ на съществуващата транспортна схема и внедряване на мерки за подобряването й, увеличаване на зоните за платено паркиране, изграждане на квартални паркинги, подобряване състоянието на съществуващите междублокови паркинги. Макар водопроводната и канализационната инфраструктура да е ангажимент на държавното ВиК дружество, отчитайки нуждите на обществото, община Добрич ще продължи дейностите под подмяна на амортизираната система. И не на последно място, подобряване на системата за събиране на отпадъци, чрез ефективен контрол на почистващите фирми, развитие на системата за разделно събиране, въвеждане на съвременни мерки за събиране отпадъците от домакинствата и бизнеса, актуализация на начините за изчисляване и заплащане на дейността, промотиране на площадката за разделно събиране на отпадъци.